е Бойко Борисов? Според бившия американски посланик в София, WikiLeaks извади нов скандален документ. Как реагира българският премиер? Здравейте, започва централната емисия Календар. Аз съм Николай Донец. Добър вечер и от мен, Даниела Тренчева. Да видим какво още се случи в четвъртък, 26 май. Започваме с поредната бомба от WikiLeaks с адрес България. Този път под прицела на американските дипломати е Бойко Борисов. Сайтът Bivol, партньор на WikiLeaks, публикува секретен доклад от 2006 година на бившия американски посланик у нас Джон Байерли. Документът е с заглавие най-популярният политик в България. Големи надежди, сенчести връзки. Още от Галя Щърбева. Джон Байерли, американски посланик в България в периода 2005-2008. Година след началото на мандата си в секретния документ той прави анализ на кариерата на Бойко Борисов. Поводът – основаното от него движение ГЕРБ, което бързо е станало най-популярната политическа сила в страната. Борисов, който веднъж описа себе си като най-голямото достояние на България, се харесва на публиката с обикновения си, но живописен език, непретенциозното си поведение и острата си критика към политическия елит на държавата, пише Байерли. И още. Борисов е непредсказуема личност, необуздана политическа амбиция и очевидно блестящо бъдеще в българската политика, прогнозира тогава американският посланик. Разделът, съдържащ биографични данни за тогавашния кмет на София, е озаглавен от пожарникар до батман. Борисов безсрамно си правеше реклама като главен секретар, умело комбинирайки влиятелни контакти с собствениците на медии и по холивудски перфектните си медийни инстинкти, за да осигури благоприятно отразяване, върху което се базира имиджът му. Журналисти признавали пред Байерли, че Борисов е давал пари на ръка за позитивни материали в медиите и е заплашвал авторите на критични публикации. Разделът мръсотията е за миналото на Борисов и обвиненията, които го свързват с скандали с източване на гориво, с нелегални сделки в комбинация с Лукойл и с сериозна контрабанда на метамфетамини. Байерли отбелязва, че Борисов е обвиняван в сериозна криминална дейност в миналото и поддържа тесни връзки с Лукойл и руското посолство. Посланикът обръща специално внимание на отношенията между тогавашния кмет и шефа на Лукойл в България Валентин Златев. От грамата става ясно, че информацията в този раздел е потвърдена от неизвестен източник – SIMO, най-вероятна абревиатура. Проверка на сайта предполага, че това е американска държавна агенция. Специално внимание в доклада е отделено на многократните уверения на Борисов, че подкрепя близките отношения с Съединените щати. Байерли пише още: егото на Борисов може да е най-силният ни лост за влияние върху него. Той жадува за международно внимание и особено цени одобрението на Съединените щати. Накрая документа завършва с извода: ние трябва да продължаваме да го бутаме в правилната посока, но никога не трябва да забравяме с кого си имаме работа. Премиерът Борисов каза, че няма да коментира съдържанието на доклада, защото не вярва на WikiLeaks. Въпреки че същия този доклад, подписан от Джон Байерли, се отнася изцяло за личността, биографията и професионалното развитие именно на Бойко Борисов. Вашата позиция по не, това, не, не което чета. Те от това, което знам, до сега няма да някой да са написали хубаво нещо. Не искам да коментирам неща, които времето абсолютно ги опровергава. Според доклада, името на Борисов се свързва с скандали с източване на гориво, с нелегални сделки в комбинации с Лукойл и с сериозна контрабанда на метамфетамини. 2002, 2003, 2004 година България беше държавата, която задържа най-големите количества амфетамин в, мисля, че бяхме трети в света по количество задържани амфетамини. Единствената тема от доклада, която Борисов първоначално не пожела да коментира, е информацията за твърде близките му отношения с шефа на Лукойл Валентин Златев. Относно отношенията ви с Валентин Златев, това, че са прекалено близки, Борисов. След минута обаче Борисов реши да обясни, но на представителя на българския сайт, в който за първи път беше публикуван доклада на Байерли. Единственото, което сме имали с тях, е когато осветявахме Руската църква, паметника на освободителя, Батенберг, мисля, руски паметник. Тогава са помогни. Единственото, което сме правили с тях. Тоест, може да считаме, че във взаимоотношенията ви с Русия по никакъв начин на Златев не е никакъв фактор. Ма той не само, че не е фактор, а вижте, ние сме държава, която съблюдава своя национален интерес. Борисов даже отчете като своя грешка факта, че много пъти е ходил в американското посолство, а нито веднъж не е посетил руското. Това трябвало да покаже, че няма по-специално отношение към Русия. Относно предстоящите избори, Борисов каза, че вероятността да се кандидатира за президент се свежда до 0,001%.
Если учесть, что тогда мир был поделен на две части, Варшавский договор и НАТО, если принять, что после Второй мировой мы остались в рамках Варшавского договора, я думаю, что он сделал максимум, чтобы Болгария развивалась хорошо. И в то же время, чтобы не было таких тяжелых инцидентов, как в Чехии, в Венгрии. Бойко Борисов направи тайно посещение в Обзор. Той скара нощта в луксозния хотел на Валентин Златев, шеф на Лукойл Нефтохим и бивш работодател на Бойко Борисов. Мнозина българи се интересуват къде прекарва свободното си време министър-председателят Бойко Борисов, къде спи, с кого се среща, с кого се пие питието. Всъщност той отпуск не е вземал. Оказа се, че той инкогнито е посрещнал утрото край морето. Защото има повод. Поканен бе по обед да открие ново кръгово движение във Варна. Логично бе, за да не закъснее, да преспи край морето. Логично бе това място да е станцията на Министерския съвет в Слънчев бряг. Но не би. Засякаха го да напуска хотел Хелиос в град Обзор. А това не е случайен хотел. Защото всъщност е хотелът на Лукойл България. Хотелът на бившия му работодател Валентин Златев. Господин премьер, все пак не ми отговорихте на въпроса къде посрещнахте утро. Това не е твоя работа. Моя лична. А всъщност тази тайна среща навява серия от сериозни въпроси за размисъл. На гости при бивш работодател ли бе господин Борисов или на инструктаж? Случайен факт ли е това, че първата работа на новоназначения вътрешен министър Цветан Цветанов бе да разпореди проверка на 16 фирми вносителки на горева? Сега ги разследват за фиктивен внос, укриване на данъци и източване на ДДС. Защо се прави това? За да се напълни хазната или защото са конкуренти на най-големия вносител – Лукойл Нефтохим Бургас? Лукойл никой не го проверява. Нито за фиктивен внос, нито за фиктивен износ. Нито за укрити данъци, нито за източено ДДС. Никой никога за нищо. При никое правителство. Никой не знае колко петрол внася, колко изнася, колко преработва, колко продава. Всичко си тече по-старому, в сферата на некърнимите руски икономически интереси.